Господине Ковачев, вчера беше одржана во рамките на вашата партија, Европската народна партија, една конференција која беше посветена на Западниот Балкан. Кои беа пораките и која беше целта на оваа конференција која се одржа вчера во Брисел? Целта на тази конференција, която аз организирах като заместник-председател на Европейската народна партија в Европейския парламент, е да подкрепиме нашите партньори в Западните Балкани за тяхната европейска интеграция, да дадем сигнал, че те имат нашата поддръжка, но също така и да им кажем нашето мнение, що се отнася до конкретните държави в Македония, в Босна, в Албания, Босна и Херцеговина, Албания, Сърбия, Косово. Дали беше, дали во вашата партија, во пратеничката група на Европската народна партија, дали го делите впечатокот дека голем дел од партиите на Западниот Балкан, кои се членови на Европската народна партија, како да отстапуваат од некои основни, базични вредности на европски вредности на кои се темели идеологијата на Европската народна партија? Вижте, по отношение на Македонија, ние јасно заявихме, че не сме, не разбираме и не подкрепяме това, което ВМРО ДПМН прави в Македония и по този начин блокира бъдещето на гражданите на Република Македония към интеграцията на, към Европейския съюз. И не може да разбереме този план Б или альтернативата, която те казват, че могат да направят с Гърция друг договор. Ние и мнозинството в Европейската народна партия смятаме, че това е нереалистично и не може да доведе до нищо добро за бъдещето на Република Македония. Ние сме разочаровани от това поведение на опозиционната партия. Това го каза нашият председател господин Жозеф Долу в негово изявление още преди няколко дни. Това беше потвърдено на срещата в Европейския парламент, както в изказванията на Алоис Петерлен, на Едуард Кукан, моето изказване и на много други колеги. Парадоксалното е, че имаше представители на нашата друга сестринска партия Неа Демократия в Гърция, които пък от своя страна смятат, че Ципрас е дал всичко на Заев, а пък нашата друга сестринска партия ВМРО ДПМН в Македония смята, че Заев е дал всичко на Ципрас. Това е наистина парадоксална ситуация и показва, че компромиса, който е постигнат за момента, е най-доброто, което може да се постигне. Каква беше реакцията од страна на представникот на ВМРО ДПМН кој учествуваше на оваа конференција? Дали се разбирате? Дали ги разбираат вашите пораки? Со оглед на тоа дека се работи за едно семејство. Тој смята, че не е добар договор постигнат с Гърция. Това, разбира се, е тяхно право да го казват, но отговорният политик винаги казва какво е алтернативата. Тук ние не сме съгласни и не можем да разбереме това, когато те казват, че могат да постигнат по-добър договор с Гърция, в който да няма ерга омнес условието. Явно е, че последните 30 години показаха, че това не е възможно. Ако ще се прави този опит, това е за сметка на няколко поколения. И на следващите 20-30 години в обозримо бъдеще никой при нас не смята, че е възможно да има друго решение, което пък от друга страна блокира, ще блокира Македония
и за това ще се носи съответната политическа отговорност. Тук, разбира се, представителят на ВМРО ДПМН каза, че това е мнението на мнозинството от гражданите на Република Македония срещу договора. Но такова мнение е било мотивирано, е било как да кажем, провокирано от много години на насаждане на една интерпретация на историята, която просто не отговаря на истината. Между другото, същият проблем, ако не и още по-сериозен, има и с интерпретацията на историята по отношение на средновековието и 19 и 20 век, свързано с България. Тук имаме наистина основополагащи проблеми с тази интерпретация, която е била налагана и която дълбоко вярват много хора в нея в Република Македония. Смелостта на Ципрас и на Заев да направят тази стъпка е нещо, което трябва да бъде, според мен, подкрепено, защото е в името на бъдещето на гражданите на Република Македония към пълноправно членство в Европейския съюз, в НАТО, стабилност на региона и добри взаимоотношения с своите съседи. Господин Ковачев, с оглед на това, дека очигледно постои голем јас меѓу ставот на Европската народна партија и една ваша членка, сестринска партија, каква што е ВМРО-ДПМН, какви се перспективите на односите на Европската народна партија со ВМРО-ДПМН во вакви констелации? Ние јасно заявихме на всички нива нашето отношение и смятаме, че когато заявяваш една политика, трябва да дадеш не само негативното, какво не харесваш и срещу какво си, а за какво си, ама конкретно, не с общи приказки. Ние не можем да разберем, и господин Жозеф Дол точно това каза. Аз не разбирам дали има план Б, дали има някаква алтернатива, която е някаква секретна алтернатива на ВМРО ДПМН, които никой не е чувал и тя ще изведе на спасителен бряг Македония от ситуацията, в която ще бъде поставена. Затова и това е на ЕНП, на Европейска народна партия, мнението, разочарование от нашата сестринска партия, от нейното поведение и желание за конструктивна работа за бъдещето на Република Македония и на целия регион. Господин Ковачев, денеска се одржува редовниот самит на Европската народна партија во Брисел. Председателот на ВМРО-ДПМН нема да биде присутен на тој самит. Вообичаено беше да председателот на ВМРО-ДПМН присуствува на самитот на Европската народна партија. Дали е овој пат... Зошто господинот Мицковски не е денеска таму? Това не бих искал да коментирам, защото нямам, не знам, нямам информация защо не е там. Може би трябва лично него да го попитате, но няма как да коментирам това нещо. Ние обаче, пак ще повторя, сме заявили на всички нива и комисаря Хан, и председателя на партията Жозеф Дол, и председателя на групата Манфред Вебер, и аз като заместник-председател за отношенията с Западните Балкани и Средиземноморието, нашето разочарование от ситуацията, в която се поставя Македония и от опасностите, които могат да произлезнат от една дестабилизация на региона. Последно прашање. Дали со оглед на ова што го велите, членството на ВМРО-ДПМН во Европската народна партија е во ризик? За сега не е поставен такъв въпрос, но всичко е възможно.
зависи от ситуацията, в която ще се постави Македония в следващите седмици и месеци. Ние искаме да има европейско бъдеще за гражданите на Република Македония и искаме да помагаме в тази посока. Не смятаме, че продължаването на политики, които са довели до конфронтация с България и с Гърция, е нещо, което е добро. Ви благодарим, господин Ковачев.